Здравейте, зрители на канала NerdZone. Аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на играта Chrono Trigger. Точно така, никой няма да казваме. Изчезваме от тука. Трябва да намерим къде е кралицата. Защото иначе шамари. Се сблъскаме с много сериозни проблеми. Ти пилци всъщност. Пистолет някакъв. 16 от 16 кръв. Показвам и колко кръв имат. Съм сигурен дали трябва да е така. Може би защото съм убил няколко вече и знам. Окей. Казаха ми, че катедралата се случва нещо. Тук трябва да има нещо. Я да видим. Не искаме нищо освен световен мир. Или част от света. Или парче от света по-скоро, което е... Трябва да постои за да чуеш новия рецитал на орган. Истински убиеце. Те са малко странни. Та първото беше игра на думи на английски, която някак да я схванете. Защото... Просто, в смисъл не, че някъде да я схванете, просто ако не знаете английски, някъде да ви я предам. World peace or peace of the world. Все тая, както да е. Хората няма да разберат какво да направят, нали, в истински мирно време. О, боже, колко сладко. Има пред хубаво изглеждащи хора. Тие са доста странни всъщност. Някакви разгонени лелички ли са, какво са? О, скъпички, изглежда, че мога да останете за вечеря и малко да си починете. Йее, сейф. Най-после. Какво намери? А, не, всъщност не е сейва. Това е... брошка за коса. Някаква. Това е кралската брошка. Точно за нея говориха. Шет. Цикол, нямам. Едър. Шит, нямам... What? Те ще ме спръскат. What? Не. Късно. Не искам да атакувам. Не искам да атакувам, искам да се защитя. Искам кръв. Искам кръв. Много лошо. Та битка не можем да я вземем, май. Добре, поне не ме бият. Опа, шит. Айтъм, тоник. Окей, тек, циклон. Ей тия. Оцеляхме. Беше много напрегната битка. Та музика. Тази музика просто. И трите. О, айде, наги, падайте. Ту-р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 у
бих предпочел да умрете най-после. Да съм честен. Тие сега, ако ме подкарат на удари, ме взручи много неприятно. Много добре. Мисля, че ще успеем. Просто трябва да убием нагата горе. 8 демидж. Може би трябва да налекувам. Да, трябва да налекувам лука. Някак. Само, че не мога рискувам да изгубя циклона. Рискува маневра. Лука трябва да се възстанови. Едната нага би трябвало да падне на следващата атака. Само едната. Добре, Кроно. Лука е на 20 кръв. Тоник. Айде. Крона на 25, кое значи има още около 3 удара да оцелее, мисля, че. Или пък няма да може да направи циклон. Атака тука. Айде, дайте на лука на кронотоник. Окей, добре. Оцелях тази битка и ще я взема. Даже не знам, защо атакувах тази нага. Охо, тя е мъртва. Сега тази вляво ще умре. Ти им свърши маната явно. Явно ми дадаха шанса с тия магии да се ориентирам в битката и да е малко по-бавна. Това според мен е част от туториала на играта. Смисъл, по-тежка битка, тази на 7 кръв, умря. По-тежка битка, но ти дават шанс, защото битката става до някъде по-бавна заради твоите действия. Те ти кастват магии вместо да те бият. Повече слушай в началото и после почва да те бият, когато им свърши маната. Много интелигентно измислено. Добре. Изпадаха. Лука качи ниво. Фю, това вече на косъм. Жабка? Свалихте гар да си оставихте враговете да се намесят. Вие сте тук, за да спасите кралицата. Леговището долу е нали, много, слиза много дълбоко. Ще ме придружите ли? Жаба? Кроно? Това е говореща жаба. Мразя жаби. Нека моя облик да не ви влияе в общини, на малко сложен израз. Както и да е, направете каквото си искате в общини, обаче аз трябва да спася кралицата. Чакай! Не изглеждаш като лош човек, жаба, такова. Имам предвид, че... Кроно, нали, какво трябва да направим? Айде с жабата. Нали, просто трябва да се оправя там, в общи ли. В общи ли да свикна с него. Нали. Какво е името ти? Аз съм Жабчо. Жабчо ще свърши работа. Окей. Радвам се, срещнем Жабчо. Може би има някаква скрита врата наоколо. Нека да претърсим. Според мен има нещо общо от тара или всъщност с органа. Музикант от класа е. Три акорда на П. Скрита врата. Я по-скоро да не се бия с този. Я по-скоро се бия само с единия, който... Не!
И здебна хама. Сурп? По сурп. То ме изликува, жабчо. Айде, жабчо. Ио. Лука явно нали не харесва жаби. Мамка ти. Колко е силен жабчо, между другото. Лука как го перна с пушката. О, жабчо е доста мощен. О, Лука има флейм и някакъв сборен тек. One Revive. One Tonic. Окей, то се измъкнахме от него. Що пък да не го убием, между другото. Те са даже двама. Хубаво, че не са се слели там да са петима битката в началото още. Ах, как бият по Лука. Жабчо е супер бърз обаче. Както и Кроно всъщност. Ма е слабичък леко. Този направи Тацумаки. От Street Fighter. Явно са някакви доста яки биячи. Като за стандарта си. Тук е празно. Може би ще мина там. Много добре. Maiden Suit, Tonic, Ether. Нагаед Бромид намерих някакъв тайн. Оу! Хей, всички, хора! Те са дошли за Бромида. Хванете ги. По-скоро да не ги хващаме. Жабчо, разпори го, жабчо. Жабчо, машино. Добре, един е мъртъв. Няма много мана, за жалост. Дванайсет демидж. Вау. Добре, този поне ще загине. Охо, точно демидж му вкарах. Добре, те ще загинат, няма проблем. Хенч. Добре, битката е моя, 33 XP, 3 тех точки, Лука качи. Не съм сигурен да си възстановявам ли точките, става въпрос за етер. Може да относително скъп, може би 10 MP. Може би няма да го възстановявам за сега. Аз в тия игри като цяло съм свикнал да пестя ресурси, най-вече мана. Може би с тия будили няма да мога да мина. Steel Saber! Уоу! Я да видим да сложим оръжията. Хо-хо, Steel Saber, 20 демидж. Кроно ще стане машина. Bronze Mail. Още по-силен от Karate G. Power Golf. По-силно от бандана. Банданата какво прави всъщност? Speed плюс едно. Колко ми сваля? О, да. Да, банданата със сигурност я махам. Hide Cap. Тя има Hide Cap. Karate G има също. Hide Tunic Maiden. Много добре. Банданата с едно Speed спрямо нейния Side Scope, който дава Show Enemies Health Points. Охо-хо-хо. Дали? Дали? Бронз Мел, Бронз Едикус, това карате джин, никога файда да си го купувах. Както да е. Цяло, Chrono Trigger беше една от тия игри, които няма много файда да си купуваш, което е било. Разбира се,
Продължавам нагоре. Тия би трябвало да мога ги бутна вече с новия меч. Диаболс. Почти го свалих на един удар. Лука само трябва да довърши. Жабчо е много силен. Леле. Тие са ми много малко и свалям на един удар. Това значи, че най-вероятно ще трябва да... Също колко тоника имам? Дали не е по-добре вместо лекувам с жабчо? Много малко тоници всъщност. По-скоро няма да лекувам с тоници. Тие са на 90 кръв. Но пък падат бързо. Та едната умря. Той е гнашър, не са тия нагите всъщност. Жабчо е много голяма сила и това, че мога ме налекува винаги абсолютно спокойно. Реално другите им трябват предмети за да лекуват, обаче Жабчо може директно с магия да лекува. Кронос качи Лео и сега ще убива уния малките изурчета на един път най-вероятно. Хей, какво е това прикритие? Няма нужда от тях тука. Какво? Почти моята смяна е дошла в общини. Мразя се правя на човек. Ха, те си мислят, че ние сме с прикритие. Якара е толкова умен. Неговия план да хване съветника и да вземе мястото му, нали, сработи перфектно. Сега кралицата е заловена и... нейния замък в общи линии. Абе, богати сме. Чай, ти си срича какво? Да, както е. Сега. Хвалят Якра, който не знам кой е. Тие, които току-що изядахме, не бяха толкова лоши. И тия двамата войници, които хванахме, бяха доста сочни. Аз ще гледам статуята на Магус преди да свърши смяната ми. Статуя на Магус. Цяло тук може би после ще отида. Кралицата. Стара рецепта, първо ще взема ковчезите. Няма как. Кралице? Нямаше нужда да идваш да ме спасяваш. Господаря, Якра е толкова мил. Реших да остана тука. Сега що не се почувстваш ти като у дома си един вид? Чакай, какво? Колко добре, че си дошъл. Сигурен съм, че Якра ще се зарадва. Що не си отпочинеш? Ти си тука за да спасиш кралицата? О, какво облегчение. Не бързай толкова. Настани се. Хи-хи-хи. Гнашари. Добре, тия са лесни. Умря, те са на точно 90 кръв май. Значи предния умря точно, в смисъл без да... Добре. Сурпкът. Това е някакъв лечебен удар. Май.
О, прекрасни магус, а твоите блестящи очи като звезди и буйна коса като вълните на морето. Никакви тъжни слънчеви дни, нито страховити светли места не могат да ни разобедят в общи линии, докато ти си наоколо и докато ти си наоколо няма нищо, от което да се страхуваме. Магус, Магус, нашия герой Магус. Може би просто да ограбим One Defender? Нямам нищо против да заграбя неща от изродите. Defender, къде е това Defender? Какво е Defender? Vigor 2. Stamina и Defense. Може би не. Може би Defender ще е на лука. Не, Sidescope е на лука. Как карате G? Туник, бандана, Speed Belt. Или пък не. Какво друго намерих? Жабчо може би нещо. Както да е, последните два предмета кои бяха? Speed Belt и Defender, ясно. Магус? Тие се махнах от тях, защото малко ме фрапираха. Някъде от тука трябва да мина. Супер да не ги набия тия. Тоници може би, не, не, все още не. За един етер. Добре. Спрете, нашественици! Как? Не съм сигурен дали по-скоро не значи нещо, но аз го реших да го направя просто. Израз на напрежение. Това беше много добро. По-добре да е менюто. Те ми нанесаха доста демидж, докато се осъзнае какво става. Някой качи ниво. Майната ви. Заобиколихме, ние ги обредихме. Наши сте. Флейм Тос. Ще ми интересно какво прави. Това е демиджа на годината. Тековете са... предоставят много голяма разлика тековете като качество на атаката. Сещам, че предстои
След не много време бос битка. Ще слърпна, разбира се. Мисля, че ми стига за сега толкова. Най-после сейф. Кралицата я няма. Добре, сейвано е. Доволно. Оу, хузнахме се. Явно няма минал от тук се. То спи. Не, спрете. Казах, не можете да... Ха! Ще ви кажа, знаех какво правите. Знаеш ти. Ти пак. Сега ще натакува. Неизбежно е. Или пък е. Нищо. Припадна. Добре. Само че сега откъде минаваме е въпроса. Прилепочки. Това е интересно. Явно с много малко кръв, но се лекуват. Зрада се умряха. Добре, счупих този череп там. По някакъв начин. Тоник. Лечение. Няма вход. Или по-скоро не влизай. Уау. Прилепочките определено трябва да умрат първо. Кво става, как го размести? Добре. Някакви будли се свалиха. Изглежда, че тук се размина с някакви гадини. Охо. Изглежда, че тук ще има битка. То не е малко сериозна, според мен. Няма да е едера. Едера ли да бъде? Може би ще едера. Може би трябваше да го дам на жабчо. Защото има лечение. Лечението винаги е с приоритет. Май. Така, жабчо ще почнем с лечението обаче директно. Жабчо, лечението му отнема едно, обаче това е добре. Мисля да сейвам преди да продължа нагоре. Това ще е тежка битка. Да видим сега. Fire World. Може би трябва да изчакам да стане и тя готова точно така и ще го направя. Айде. Повече от 49 лични вкарам. Хо-хо-хо. Припаднаха наведнъж. Много добре. И то умря.
тия специални скилове. То се върти на място, ама няма файда. От всякъде е загинал. Iron Sword, най-после. По-добър предмет. Опа, по-добър предмет. Steel Saber не е по-добър от... То обаче от... Тука ще има файда. Така. Какво трябва да е се случило? Горе трябва да се е появил изход. Макар че се сетих за... После ще го проверявам това. На излизане. Ти ще успея да се размина с тях сега в момента. Успях. Аре, дай. Те си струват май. Не знам колко XP дават, там искам да ги размажа. Хо-хо! Мъртъв от един удар. Почти от един. Жабчо е по-слаб. Макар че се стига... стига да е. За едно кръв. То визиор е много добър обаче, да ти го е сложила лука. Страшно добър. Тя е качи ниво, също така наги. Нагет. Сега ме словнаха. Лука ги застреля. Ай, тие двамата, докато са на едно място, ще ги циклонирам, май, според мен. Според мен ще ги циклонирам, е така. Чакай, бе, приятел. Помисля се да разпочал тук, май. Никакви обноски. Идеално. Точно на място умряха. Така, фрок или жабчо от други думи. Качи ниво. Пригответе се, кралица Лини. Ти! Как смееш? В смисъл не, как си стигнал тука? Съветника е това. Жабчо! Ваше благородие, ваше величество по-скоро. Отстъпете, нали че какво? Отстъпете и ми дайте, нали, позволете ми честта да ви защитя, едва ли не. Внимавай! Ха-ха-ха! Безполезно е да се биете. Никой няма да излезе от тук жив. Ти откъдя на къдя, бе, приятелю? Дядо купава жаба. Стъпи в цълнатоносен капан, въобще ни... Промяна на истинската форма. Воу. Какво си ти? Какво си ти? Преобръщам се в Якра. Това е бос битка. Екстрайк. Това са жабчо ли ги прави заедно? Охо. Охо, 162. Друг. Уоу! Явно като го ударя и понасям удар, ето така, сега, значи трябва да му вкарам само силни атаки. Като екстрайк, като фаркът и така нататък. Или пък не.
What? Секунда, излизам. Къде ми тоника? Тоник, ето го. Кроно. Тоники за теб, жабчо. Не ми покажа кръвта на якра. Мамка ти якра. Само физически атаки ли се случва така? Я да видим. На магия ще отвърне ли по този начин? Май да. Жабчо трябва да лекува, но нямаме мана за жабчо. Пак тази гадост. Може би циклон евентуално. Жабчо мана. Жабчо. Етер. Не, няма. Мамка му. Няма мана за жабчо. Fire Whirl може би е така, ако направя. Едва ще оцелее лука. Още два удара и лука е мъртва максимум. Нямам мана за да лекувам. Това е много лошо. Кой ще умре? Жабчо точно умря. Трябва го ревайвна. Лука е пред умиране. Това не е добре. Якра умря? Май умря. Презейпи. Тек точки, това онова 6 злато. Айде, фанфари. До сигур ще ме спаси, жабчо. Краля чака, нека да се върнем в замъка. Благодаря ти, Кроно. Благодаря ти, Лука. Да, толкова много ви благодаря. Моля ви, присъединете се към нас, казва кралица Лини. Ако обичаш, кралице, чакай ме малко. Ето го съветника. Истинският съветник е това. Фил, благодаря ти. Това чудовище ме напъха тука. О, ваше височество. Както виждате, неуязвен съм, всъщност. Това беше доста близка битка. Смятам, всъщност. Шелтър? Мисля, че знам какво мога да правя по проса с кръвта. Я да видим. Нека се върнем в замъка. Мисля, че имаше неразкрити места там. Притесниме линии. Това не е добре. Отвлякоха и кралицата. Не, в смисъл, това не е хубаво страна на якра. Направил си на мен и отвлякал кралицата. Трябва да да направим съдебна система в това кралство, която да се справя с такива чудовища. Не успях да ви защитя, кралице Лини. Посрамих ви. Жабчо. Може би... Благодаря ти, Кроно. Обаче, кое беше това другото момиче, което намерихме в каньона? Какво? Твоето, нали... Абе, доста на време дойде в общини. О, да. Забравих за принцеса Надя. Кроно, къде изчезна принцеса Надя?
Тя може би ще е още там. Давай. Да намерим. Ха-ха, ето я, Надя. Ха, какво се случи? Казва тя. Принцеса Надя. Кроно. А. Ужасно беше. Не мога да си спомня всичко. А, бях някъде на студено и тъмно сама. Това ли е да умреш? Добре дошла обратно, принцеса Надя. Ти си рискувал живота си, за да ме спасиш също. Принцеса Надя? Ха-ха. Предполагам, че хора, вие сте разкрили, нали, коя съм аз. Съжалявам, Кроно. Не иска да те подвеждам. Аз съм принцеса Надя. Баща ми е крал Гардия 33. Наистина ми беше приятно, че... бях с вас на фестивала. Но ако знаете за самоличността ми, Кроно, ти щеше ли да все пак да ми покажеш фестивала? Да? Виж, Марли ми хареса повече от принцеса, както и да е. В смисъл, както и да е, нали Марли ми хареса повече от принцеса. От принцесо, всъщност, като обращение. Истинската кралица е на сигурно място вече, нали? Така че нека се връщаме, Кроно. Те не ме интересуват. Това, което смятам да направя сега, е първо да проверя едно място. Също е тук нагоре. Има едно място, където май се разширява самата стая. Още се върна там, защото има една тайна стая, според мен, която май... Ето тази стая... Не, ето тук имаше една стая, която е по-голяма. Точно така. Само, че тук има такова нещо. Заключеност мистериозна... магически ключ, някакъв. Жабчо избяга, между другото. Кофти за жабчо. А, ето го. Това беше моя грешка, че кралица беше застрашена, трябва да се тръгна завинаги. Нали, приликата с кралицата е гигантска, наистина. Кроно, имаш потенциал да станеш добър мечоносец. Стой, жабчо. Лука, какво казва? Фрог, жабчо не беше толкова лош, в крайна сметка. Жабчето не беше толкова лошо, в крайна сметка. То по-скоро беше обръщение към него, но как и да. Така. Войнишките отделения. Явим. Значи катедралата е била в основата на всичко, в крайна сметка. Тоя жабчо се справи добре. Обаче, откакто... след като войските на Магос не са се справили с отвличането на кралицата, те трябва, нали... Най-вероятно скоро се върнат. Само ако Сайрас беше тука. Кой е Сайрас? Ето ми ти каза. Искаш да дремнеш? Всъщност, това не дремна. Искам си възстанови кръвта, малко от малко. Ха. Едем тук какво има? Гостилница някаква по-скоро. Говори някакви глупости. Сега, един етер. Какво? Не, била кралица Лини.
И съм си изхвалил времето... Кво? За да направя нещо, да дам някаква специална рецепта в общини, която явам доста кофти или кво? Як! Не го знам. Ската кралица Лини, ала бала. То... Войските на Магос, ала бала. Някой яко се е приспал тука. Готвенето е много добро. Три звезди. Това е гостилницата за войни. В общи линии. Успях сигурно да изляза. Сега искам да видя какво беше това в крайна сметка. В катедралата. Тайното място. Имаше едно тайно място. Тя доста ги разпръснах тук в крайна сметка. Ето тук имаше едно. Тайно място. Power Tap, нищо особено. Но е нещо. Трябваше по-рано да се усетя. Че то череп там може да се използва. Всъщност... Стаята, където бяха тези. Нищо. Всъщност стаята, в която се молиха на Магос. Там дали нямаше нещо? Тука ли беше? Вероятно това е войната, която са спечелили нашите хора. Преди много време. Магос. Да се махаме. То нещастни. То контрира обаче. За едно кръв. То ни нанесе свръх зверски щети. Роли и поли. Добре. Време да се махаме. Да върнем принцесата вкъщи. Как се прибираме вкъщи? Ваше височество, принцесо, ние... Моля ви, наричайте ме Марли. Окей, добре, Марли. Гледай сега какво става. Уау! Лука, ти си великолепна. Не е ли истина, в крайна сметка? Едва ли не. Наистина съм великолепна. О, имам предвид. Стига с излишната скромност. Наистина си много надарена. Мисля, имаш изключително умение в общи линии. Нали, бих разменила цялото си кралско потекло за този гений. Въобще без да се замисля. Е, щом казваш. Както и да е, наричам го порта. Това е един вид портал.
който ще ни заведе до същата локация в друга ера. Портите са нестабилни, така че използвам принципа на телепода, устройството в общини, за да създам ключ. И така може да ги използваме както си искаме. Но защо тази порта изведнъж се появи? Или телепода има някаква работа с това, или нещо друго е накарало. Огърлицата? Това е малко странно. Нека се запътим вкъщи, нали? В нашето си време. Окей, идваш ли, Кроно? Идвам, разбира се. Добре, нека да върнем принцесата вкъщи. Време е. Фиу, обратно вкъщи сме. Кроно, Лука, защо не дойдете с мен вкъщи в замъка? Нали, мога да дойдете за вечеря. Съжалявам, че мина през всичко това заради нас, Марли. Шегувате ли се? Това беше най-якото нещо, което се е случило, което ми се е случило от месеци. Имам някакви нови приятели. Всъщност, ако беше, може да се е някакво нещо, което ми се е случило целия живот, невероятно. Кроно, бъди джентълмен и я заведи вкъщи. Имам малко работа да свърша. Ще се видим скоро, Лука. Ще ме предложиш ли, Кроно? Еми, айде. Къде си рекла? Искам да видя толкова ще кажи за работа на такова. Чух, че принцесата е избягала вкъщи отново. И май да. Така. Гората Гардия. Гъби някакви. Всъщност, я да обиколя тук, дали няма някакви неочаквани неща. Тук има нещо. Power Tap. Много добре. Тие Power Tap, е така не съм ги взел. Тук не ми се бие с гадини, всъщност. Не знам колко и са силни точно. Опа. Тук няма нищо. Има някаква гадина с камбана. Може би ще тригърна, ако мина от тука. Успя да си спестя битките. Много добре. Я да видим тука, не. Ха, тука мога да изляза всъщност. Заключено с мистериозна енергия. Интересно. Добре, айде да върнем принцесата. Принцеса Надя! Добре ли сте? Къде бяхте? Чух, че бяхте отвлечена. Накарахме войниците да ви търсят. Бандит! Ти си този, нали? Отвлякал си принцеса Надя. Не, не, Кроно е. Признай си, заблудена си Ти си я заблудил и се опитваш да заземеш трона, терорист. Съветниците, всичките ли са ненормални всъщност? Спри! Спрете! Явно казва Марли. И аз казвам, хора, не съм отвличал никакви принцеси, какво правите? Спрете веднага, казва Марли. Какво правите? Но принцеса Надя казва да... Идиоти, хванете го! Уау, как ме проснаха. Кроно, казва Марли. Какво е това? Къде сме? Аз съм съветника и обвинителя. Аз съм адвоката. Пиер. Членове на... Корт, какво беше? Членове на журито, да речем.
Сега водим обвиняемия Кроно, който е обвинен за отвличането на принцеса Надя. Тие съветниците май са си постигнали съдебната система, която са си искали. Какво трябва да направим с него? Огън, може би. Това не е точно съдебна система, май. Да го обесим надолу за няколко години. Или трябва да използваме гилотината. Това не е точно съдебна система, според мен. Вие, журито, трябва да решите съдбата му. Сега нека да започнем. Кроно. Съповядва ти се да кажеш истината. Аз казах скъпаната истина. Кроно е обвинен с предумишлено отвличане на кралска особа. Въпросът е, той отвлякал ли е принцеса Надя? Какъв е отговора? Не, не съм. Не, той не е, казва защитаващия, всъщност адвоката. Всъщност, никакво отвличане не се е случило. Двамата се срещнали напълно инцидентно и всъщност принцесата е попитала Кроно дали може тя да се присъедини към него. Това е истина ли? Кой всъщност започна тази цялата бъркотия? Марли я започна. Сигурен ли си? Имаме свидетели, които казват, че ти си се сблъскал с принцесата. Всъщност не, тя се сблъска с мене. Добре, това не е честно. Принцесата след това те е последвала най-невинно до шоуто на Лука. Където и двамата сте изчезнали. Ако това не е било криминално проявление, отвличане, тогава аз не знам какво е. Имам факти, които да хвърля срещу обвиняемия, чисто като за това какъв човек е той. Нали, възразявам. Това няма нищо общо с това, което се е случило. Би ли искал да отговориш? Съдята пита. Как се каже то? Съветника. Всъщност, това какъв човек е Кроно, е точно в цялата основа на нещата. Нямаме какво да крием, казва Пиер. Имаме свидетел, малко момиче, което мога говори за обвиняемия, за него, за това какъв човек е той. Този добър човек ми върна котенцето. Благодаря ти, че беше толкова мил. Ха-ха, съветнико, гледай си работата. Какво ще кажеш за това, казва Пиер. Пиер трябва да е леко префърцунен. Но леко такъв отчаяно префърцунен. Не ти ли изглежда, че този човек заслужава медал? Ох, изглежда, че вярват на тази цялата работа, казва Пиер. Тихичко. Крал ли си някога нещо? Да, може би. Вижте, липсва му морал. Трябва да бъде вписано в записките, нали? Той се моли за помощ, какво? Къвто от дядо. Той ми изяде обяда от масата. Не, аз просто исках да видя какво е. Не съм го изял. Мол съм го изял малко.
бе, ще го върна. Нека да бъде вписано, за да се каже, че той открал от беден, безпомощен мъж. Тук проблема е мотивацията, нали, въобще. Имало ли мотиви този човек да отвлича принцеса Надя? Не, няма никакви. Нали, какво, нали, ще кажеш за откуп? Хроно, богатството не те привлича, нали? Не, не ме привлича. Сигурен ли си, че въобще не се изкушавал? Въобще не съм се изкушавал, човек, никакво богатство, какво богатство, ти луд ли си? Моля ви, имайте предвид, че той каза, че не е имал никакви интереси към богатство. Свидетелю, моля. Той не може да ме заблуди. Видя го с очите си. О, Боже, толкова съм нервен. Или нервна, нямам идея. Този мъж взе огърлицата дори преди да провери дали принцесата е окей. Човек, иска да я върна скъпата огърлица, тя си викаше и беше окей. И я върнах, не съм искал огърлицата. Той се опита да я продаде на търговеца Мелхиор. Фу! О, Боже, това е огърлицата. Съжалявам, не мога да го купя. Прекалено специална е. Пази я, нали, както трябва. Това ли е? Мога ли да си ходя? Това са инсинуации! Това са скапани инсинуации! Няма повече, ваша чест. Обвинението, нали, се оттегля в общини. Не се оттегля, ми свършихме с излагането на доказателства. Членове на журито, ако той е виновен, застанете вляво. Ако е невинен, застанете вдясно. Виновен? Не, не съм! Не, не съм! Не, не съм виновен. Виновен! Вие луди ли сте? Невинен, окей, добре. Не дей те вика нещастници. Виновен. Невинен, добре, айде. Айде. Айде, невинен, айде. Айде. Виновен. Виновен. Рейс в залата. Съглашение беше постигнато. Обявявам този човек за виновен. Присъдата... Затвор... и екзекуция след 3 дни. Как... Кво? Отведете го. Не, не, не ме отвеждайте, оставете ме. Марли, помогни ми. Сега, изчакайте една минута. Принцесо, казва съветника. Стига толкова, дъще. Но татко... Поиска да се държиш като принцеса. Дори кралските особи трябва да спазват правила. Остави другото на съветника и забрави за случилото се в града. Тръгваме си. Как? Кроно!
Този терорист се опита да свали кралството ни. Беше признат за виновен. И сега трябва да изпълни, все да излежи присъдата си. Не да излежи, ми да... Да изтърпи присъдата си. Така че това чудовище... А, в смисъл... Значи това е чудовището, което е отвлякло принцесата. Екзекуцията е след 3 дни. Не го изпускайте от очите си. Да, сър. Стража. Това е. То Кроно всъщност не му е смешно вече. Отведете го в общини. Чакай, бе. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил 2 предложения за вас. Аз бях Картач от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи.